Здравейте всички хора, в YouTube сме и играем такова. Мамките. Играем такова, как скажеш, паркор джампове. Оу! Sit back there. Oh, for fuck's sake. Щях да мисля да ви направя наредно едно, но без да иска го минах. И не можеше да се обърна по минали. И запомнете хора, това е на Зокер. Той за не купи на Майнкрафт, разбира се, ако знаете. Запомнете, нямам купи на Майнкрафт, за това че ще всяко IP. Аз ще ви казвам дали е купена или не е купена. Така ми се учи нататък. О, фак! Не е купена Майнкрафта. Моята. Сървър не е за купена Майнкрафт. IP ще бъде долу на дескрипшена. И ако ви е харесал този клип, натиснете този харесва бутон и този абонираш. Да направим към 20 000 харесвания. И така, аз не ще го прекъсвам като предупреждение. Бахте! Аз не можах да мина първият джамп! Боже! Фак! Това е трудничко. Минава. Пак. Омага, това ме... Много. Бах те, хора! Аз не мога да мина. То първа арена беше с хептен лесна. Бах те! Хора, не мога го мина! Вай... Ама фаща извън гадни части. Ще дръпнеш ле! Омага! Не! Какви тъпа! Писаме от тази работа! Бах те! Аз ще ви! Бах те! Дайте ми да мина, ето това. Не ми лъбъл спринт твой. Това съм направил. Омага, това е това. Yes! Бих го! Добре хора, да почнем и арена 4. Да го почваме. Още от сега го гледаме трудното. Ма гледайте бе хора. Гледайте ме колко съм прост сега. Аз стои едва стигнах. Фак! Ще гърд само боли. Хора, може и сега ме чувахте. Едва говорих. Че повдявам аз този... Джъм не мога го мина. Това бе... Трябва да събираме диаманти. На баш ще събира повече от вас. Не шмурс. О, боже! О, мъка. Аз съм като бейж гнеден. Аз го мина! Аз го мина! 3 диаманта. 3 диаманта. Ай сега намерим арена 5. Въй горе толкова бързо минахме. Yes. Да! О, това е най-гадното. Ама измами някак. Иначе да, можем, айде измами. Хора, не ме обвиняйте. Ако някакъв джъмп ви е труден на
това не ви връща. Затова че плувайте! Аз маме, он ме гледа, о, ти какво правиш? Ей, хора, не ме обвиняйте, че джъмповете са дълги. Yes. Дъма! Бах ти! Кара хора! Чекпоинт! Аз не мога да точно. Хубаво. Пак! Не, къде роуд, бегай тук. Минай го. Ай, тук последно. Много ви. Фак. Fuck my life. Скок бе. You dirty piece of shit. Хора, мразя си. Хора, този джъмп ти трябва бързна. Ако бях админ, сега ще разчува едно блокче за хора. Това... Мина го това. Това как го мина е? Пич. Приятел? What the fuck? Това не е целта. Оцелих! О, майка. Хора, измамването е дар! Уж. И това ли е целта? Да умреш! Фъджет! Майка. За това хора е невъзможно заминаване. Какво трябва да се направи, бе? Баш, че искам да видя админите да ще го мине. Просто направете го. Да го направят малко по-лесно. Аз едва скачам от онзи блок там. Ей това няма никакъв смисъл. Бе, аз казвам кое. Е някакъв тайм път или нещо такова. Хора, объркан съм. Бахте пичовете, това как се минава, пич? Спибе. Нямам никаква представа какво трябва да се направи. Направи така. Ходжат. Хора! Някой ако знае как да се мине това и който играе в Minecraft Soccer, да ми каже. Както и да е. Последен път. This is shit, motherfucker. Добре, човек, как да ми мине? Чакай малко. Сето се едно нещо.
кафак. Добре всички хора в YouTube да новият харесват този кафак. Ако вие натиснете този харесва бутон и този абонираш. Да направим към 20 000 харесвания. Може да е трудно, но знам, че го можем. И коментирайте за каква друга игра искате да направим. И да. Чао, чао всички хора! Уу!